И здравейте хора, аз съм ToysRBG и както виждате днес ще правя малко ревю на Minecraft Pocket Edition. Ако искате да изляза да видите коя ми е версията, тя е 0.12.3 и това е най-подобрената версия на Minecraft Pocket Edition. Има Enchanting Table, има глави на скелет, на Wither скелет, на зомби, на Стив и на Creeper. Можете да си направите какъвто искате Nether портал. Ето тук има малко излезли Wither скелети. Има вътре гаст, блейзове, магма куб и пак казвам тези Wither скелети. Също така има и нови мобове като блейзът, гаста и оцелота. Това са единствените нови неща. Не единствените, ами единствените нови мобове в тази Minecraft. Има вече и неща за енчантване. Bottle of XP. Както виждате, когато щупите едно от тези лавите, направо портала се изпарява. И тези има и също enchanted букове, като Feather Falling, Aqua Infinity и Looting, даже и полшънки са добавили. Ще изпия една полшънка за Jump 2. Ето, правиме по-скоклив. И най-забавното е тук, че когато се пусна на Survival, ето сега ще видите, когато се пусна на Survival, вече има левел и бутчета, за храна. И да, обаче онзи мангала и там нещо му става, не знам как ме стреля. Как ме стреля? Това нещо не ми се вързва. Добре. Тъй, че можете да си изтеглите играта от сайтът наречен Aptoide. Той е известен сред нас тук, защото там може да си изтеглите много различни игри. Може би в първият ми епизод сте видели инфото, където казвах. Сте видели God Simulator, Minecraft и Minecraft Story Mode. Те са от този сайт Aptoide. Може да пратя линк към описанието на сайта Aptoide. И се надявам клипът, който направих за Minecraft, който информира новите неща в тази версия, да ви е харесал. Дайте един лайк, коментар и абонирайте се за канала и довиждане.